Привет! Тук сме на здравословни проблеми. Това са нещата, които подлежат на обработка. Диабет. Отиваме на буквата Д. Така, готово е Д-то. Тоест, тук трябва само да се допълнят шорткодовете на диабет. В случай те са копирани от друго място. И само ето тук трябва да се заменят съответните кодове, това го знаеш. Следващото е синдром метаболитен. Ето го. Ухилен мускулни директно тук. Ако се върнем, и тази връзка работи. И съответно и тук трябва да се променят самите кодове на буквата М. Ето тук. Да се въведат съответните кодчета. Следващото е наднормено. Ето и тълбачка. След това имаме онкологични. И тук също трябва да се пипнат кодовете. Наднормено, онкологично. Следващото беше подагра. Ето подагра. Въпросът е тук също трябва да се съобрази с подредбата на азбуката. Ето подаграта е преди предпоследното в случая. От което следва простатит. Буквата Р още не е обработена, както и С. С-то всъщност ще покаже с букви, които тепърва трябва да се обработват. Следващото е тендовагинит. Така, С. Ето това е буква, която предстои да се обработи. И как става това? Отиваме на буквата Т. Така, това цялото ще го разкараме, но преди това ще копираме, да речем ето това, буквата С, защото има в случай само едно. Е по-лесно за даваме ето това тук клониране колона и веднага клонира под него същото, което ще стане на буквата Т. Първото е достъпването тук в химикалката, да сменим буквата. Отиваме на основни. Тук в момента е българската буква С, обаче ние на английски трябва да го зададем буквата Т. Така. След което следва Ctrl F3, Shift F3, по-скоро извинявам се. Това цялото се трие и поставяме новото, това също на него място това. От тук му даваме ето тук.
вмъкване, редактиране на връзка. И тук поставяме същото, само че един хаштаг при него. И ето тук прилагаме. След това даваме съхранение. Това трябва да се смени също тук с заглавието. Първо отиваме тук, защото вече е копирано. Пак го поставяме тук, от тук се връщаме. Това цялото Shift F3 става всичките capital letters. Копират се и застъпват ето тук. Съхраняваме. Добре. Тук шорткодовете, вече ти си знаеш кои трябва да се вмъкнат, кои не. Но да речем имаме нова буква с буквата Т, нещо ново искаме. Примерно трапезен чай. Първо застъпваме тук. След което отиваме ето тук вдясно на текст. Това цялото го копираме. Интервал, наклонена интервал. Paste. И от тук пишеме трапезен чай. Просто ги сменяме с тези. Това е, нали, само пример. Така. След което копираме ето тази част и ето тази. Това го вдигаме, зависи, нали, ако е в случай трапезен чай с Р втората, така че тендовагинитът остава преди ръто, т.е. преди трапезния чай и следва това да се обработи всъщност. Ето тук трябваше да натисна. И това се заменя с главни capital letters трапезен чай. Също и ето тук, извинявам се, ето тук. По този начин. И тук пак се сменят съответните продукти на трапезния чай. Но това е като пример, така че ще го изтрия. И пак повтаряме сега, например, буквата, ето това тато вече е обработено, това го махаме, не ни трябва. Ако трябва буквата У, просто хващаш, ето примерно ето това цялото. Копираме и тук почва буквата У. Първо заследваме тук, основни, и вместо Т буквата У, само че мъничко на английски. Ето така. Тоест, всички тези букви, за да си сигурна, че има съвпадение, трябва да се отидат. Нека първо това да го изтрия, че не ни трябва. Ние това копирахме, да. Така. И сега отиваме най-отгоре при азбуката. Ето тук, като застъпиш, можеш да видиш на всяка една буква дали отговаря. Ето това е Б. Всяка си има нейното и трябва да отговаря на самия контейнер после. Само буквата се е на български, поради това, че излиза лек бъг в визуализацията, така че реших на български да остане, отколкото на английски. На английски просто няма как. Заради този бъг, останалото всичко е на латинец, както виждаш. И това е основното. Сега обновяваме. Трапезния чай ми го е захапал, макар че нямаме. Така, опара са. Да. Тоест, аз съм го забравила тук да го изтрия, направо се трия по този начин. Така. Общо взето това е. Ако има каквото и да е било, винаги съм насреща. Благодаря за гледането.